Казвам се Даниел Илиев, на 28 години съм, от град София, също така град Люлин, малкият град в града. Люлин е невероятен, оттам или излизаш мъж, или не излизаш. В момента се занимавам с стриминг вече 7 години в платформата Twitch и съдейки по немалко неща и немалко статистики, съм най-гледаният човек там. Никога не бих се нарекал инфлуенсър, въпреки че буквалният смисъл на думата имам много неща, които мога да използвам, защитавайки това да се нарека такъв, но не смятам себе си за инфлуенсър. Имам една огромна страст в моя живот и това са именно автомобилите, пистите и самото изживяване, което изпитваш, когато караш там. Смятам се за мъжкар, смятам, че за един мъж най-важното нещо е държанието му, както и думата му. Най-голямата ми любов в момента и страст всъщност, и хоби, и всичко е тея. Ама не тая от Ергена, моята тея. Моята тея е на 4 годинки, 4 кила, чиста любов и е най-красивото померанче, което сте виждали някога. На този етап е странно, но съм човек, който вярва в любовта, в семейството. Изключително пряко свързано нещо е с мъжкото държание съответно, така че само бъдещето ще покаже какво му остане. Най-дългият стрим, който съм правил е 168 дни. Или иначе казано, половин година. Може да се каже, че опита ми като стримър, или всъщност това, че съм бил толкова много пред камера, ще ми помогне. Дали е така, ще разберем. Но повече се надявам, отколкото може би. Смятам, че мога да бъда лидер, но дали искам, вече е съвсем отделна тема. В къде е златото, очаквам да изпитам някаква нова емоция, надявам се. Искам да видя нещо различно от нормалното ежедневие. Уважавам абсолютно всеки един човек, това е моята идеология, до момента, в който не заслужи обратното. Или не прекрачи границата, която не трябва да прекрачва. Много се надявам моите хора да ми простят, предварително се извинявам, че ги лъжа, че съм някъде другаде в момента, защото чат, заети сме да печелиме къде е златото.